изнасяме твърд продукт. Независимо какво е, включително и охлюбите са твърд продукт. При твърдия продукт, аз съм бил в този бизнес 2009 година, правих работата в софтуер. Софтуер, който е на CD, слага се в една кутия с там всичките менюа и така нататък. Пакетира се, товари се на тирове и се изнася в целевия пазар. В случая това беше цяла Западна Европа. Продукта бяха малки менеджери на кампании, т.е. менеджери на кампании за малки фирми, така че, примерно, ние ако сме едно малко производство, да можем да си направим рекламна кампания, водени от този интерактивен софтуер, или пък да си направим една хайринг кампания, рекрутмент кампания, без да се налага да ползваме външен консултант, който да ни компенсира липса на вътрешна експертиза. Тоест, това са интерактивни консултанти. Супер симпатичен продукт, не много скъп. Това нещо беше естествено за всичко, което има физическа форма, трябва да бъде транспортирано физически и така нататък. Това, което установихме е следното. Имаме две нива, първо на маркетинг. Имаме B2B и имаме B2C. B2B ние намираме на съответните... трябва да изнесеме продукта от България, ако тук е България, в долния ляв ъгъл на Европа, ние трябва да го изнесем възможно най-близо, регионално обаче, до клиента. Тук е примерно Тах, това е немско говорящи пазар, френско говорящи пазар и имахме Скандинавия. Това всичко естествено върви с езиците, които се поддържат тези, които поддържат тези продукти. От тук това е една сделка, която се прави. Отиваме, намираме дистрибутори. Дистрибуторите могат да бъдат големи ингросисти, могат да бъдат малки дистрибутори, могат да бъдат каталози, могат да бъдат търговски асоциации. Има ги всякакви в различните продукти и групи са по различен начин структурирани. Като цяла Европа ние сме вече щастливи да бъдем в част от една държава, която може да има културни всякакви различни, но почти няма търговски различия. Единственият проблем са охлюбите, защото влизат в там има квоти. Разбрали са се, френските фермери искат да работят малко и печелят много, оградили са се с квоти и поддържат една много стриктна протекционистична политика, така че ефтини охлюви от Гърция, от България и така нататък, да не могат да стигнат до тях. Това трябва да се чекне включително от Българското министерство, аграрно министерство, там ще кажа всичко. Човек трябва да, като иска да изнесе нещо, за да не стане, че тира разбира чака на френската граница, че не може да влезе, то се издава едни определени пасавани, но във всякакви други продукти, примерно произвеждаме кафемелачки, мебели, електрически светлинни компоненти за мебели и така нататък, или всякакви други детайли и изделия, ние общо взето няма проблем да ги пакетираме, както са изискванията, да ги натоварим и да ги закараме. Оттам след не започва най-големия ад, така да се каже, и най-голямото предизвикателство. Първо да намериме правилния партньор. Сега в момента така е структурирана световната търговия, че в много редки случаи се получава авансово плащане за изнасянето на нещо. Защо? Защото малко е пазар на купувача. Има много производители на нещо и малко канали, по които това се продава, и малко ефективни канали. И тези, които седат върху тия канали, съзнавайки ситуацията, че са ухажвани твърде много, искат да бъдат кредитирани продуктово. Тоест, вие трябва да сметнете един цикъл от 6 месеца. Към този цикъл от 6 месеца да се добави цикъл за производство на една партида. Значи имаме, ако А е цикъла на производство на партида, а Б е времето необходимо, времето е равно на 6 месеца, това нещо, този срок ми дава, примерно, цел. Това ще е времето, което ние ще дадем ни пари и евентуално ще си ги съберем обратно. Защо? В нашия случай с Out of the Box софтуера, примерно,
софтуер, всичко, но и перални, бяла техника, черна техника и така нататък. Тоест, ние искаме да влезем по тия канали, естествено да станем на тия point of sales, където има смисъл. Но, ние произвеждаме, пакетираме, транспортираме и оставяме стоката в едни складове. До тук сме свършили половината част от работа. Другата половина е със самия ангросист, дистрибутор или какъвто и да бъде, всички се пишат value added distributor. Value added distributor значи, че не само ще ти предостави склад, с който да, в който да си сложи стоката на локацията Хикс, но и ще работи с тебе проактивно, за да я продаде нататък. Ако си при ангросист, имаш една междинна, още една междинна брънка по веригата, това е да ги закараш до point of sales. Ако си при дистрибутор или value-added дистрибутор, той като ги приеме при него, той веднага ги разхвърля по въпросния point of sales. Така, от тук вече киква B2C маркетинга. Тоест ти заедно с point of sale трябва да правиш кампании, с които да буташ твоето изделие към крайния потребител. Изискванията, значи по целият този голям, аз нищо не мога да се разбере сигурно това. По целият този, този канал е B2B маркетинг. От тук, в момента в който стоката ни застане на, и застане на добро място в, магазина, защото е едно неприятно горичкане. Къде точно ще ни са... Та наистина е доста специфично. Ако има стилажи, зависи как е изложена стоката, къде точно ще застане. Ако е ниско-долу, защото стилажите са на много нива, ако е ниско-долу, всъщност покупването, закупването и става е по-малко. Ако е много горе, също не. Някъде в средата са най-скъпите места. Търговците, те имат, тяхната економика е много слаб, много семпл. Те от определена търговска площа раздават определени пари, като продават. И съответно назначават персонал, който да консултира евентуално хората. Затова, без така наречените мерчендайзери, много стоки изобщо не могат да се продават. Изобщо не могат да се продават. Охлювите. Ти каза, какво ще правим? Дали аз ще ги продавам сам или ще търся партньори? Трябва да, да се наясна, че в твоя случай, ако искаш сам да ги продаваш, трябва да си изградиш бранд. Тоест хората знаят, че бранда Хикс им предлага добрата храна, чиста, прясна и така нататък. Те ще купуват. Но, тъй като това струва много пари, ако ти не можеш да си ги позволиш, ти искаш да се вкараш под бранда на някой друг. Тоест правиш сделка с, примерно, Carrefour във Франция, където са на всяка керамина. Обаче, като отидеш в Carrefour, ще установиш, че има още 5 други доставчика на това, което ти правиш. И е много важно къде твоите охлюви ще застанат, за да се случат нещата. И тогава вече трябва да имаш мерчендайзингова армия, малка, голяма, няма значение. Това, която носа да върви да се боричка с останалите мерчендайзери, за да те избутва напред. Да правиш point of sale, акции и така нататък. Но това, което трябва да